Здравей! Днес ще те информирам за условията на труд при сезонна работа в земеделието в Италия. Заплащане на бройка, познато като котимо, не е разрешено в земеделието. Заплащане въз основа на броя набрани от тебе щайги с домати е следователно незаконно. Заплащането се определя въз основа на работни дни. Това не значи, че ще ти се плаща всеки ден, ами месец за месец. Колективни договори на ниво област могат да предвиждат по-добри условия на труд. Не забравяй, че освен заплата и фиш за работна заплата, работодателят е длъжен да плати твоите вноски в социално-осигурителната система. Работниците плащат около 10% от брутната заплата. Те също заплащат данък върху заплатата, който автоматично се приспада от нея. Препоръчваме да получаваш заплатата си по банков път. Граждани на Европейския съюз могат да използват и сметка в своята родина. Европейски регламенти предвиждат еднакви такси за трансгранични и национални преводи в евро. Един нормален работен ден възлиза на 6 часа и 30 минути, съответно стандартната работна седмица е 39 часа. Ако работиш повече от 6 часа и 30 минути, имаш право на допълнително възнаграждение за извънреден труд в размер на 25% от дневната надница. Извънредният труд не може да надвишава 3 часа на ден и 18 часа на седмица. Работниците имат право на платен отпуск в размер на 26 работни дни за пълна работна година, съответно на част от него, ако не е работено през цялата година. Виж по-долу за повече информация и адреси за контакт за помощ и консултации.